Здравейте, днес бих ви показала, ако се храните по зоната, как Thermomix 7 би ви бил полезен. Изключително много рецепти, които са подходящи за зоната, има в менюто на Thermomix или в Cookie Dough, в които може да се избирате. Има мъфини, които са здравословни, омлети, може да си приготвяте много неща. Но най-интересното, което е, знаем, че в зоната трябва да си броим. Грамажите са много важни. Ето е най-хубавата функция, според мен, на Thermomix. Има вграден кантар. Ето го тук. Всеки един продукт, който сложим в Thermomix, ни показва колко грама е. Ще ви демонстрирам, като сложа едно парче ябълка. И ето имам 22 грама. След което ми е нужно, давам само за пример, няколко зърна грозде. Пускам наново. И измервам точно колко грама грозде съм сложила. 2 грама. Важно е в продуктите на зоната да следим грамажа. Thermomix е идеалният помощник, който ми помага всичко да събирам на едно място и да зная грамажа на всеки един продукт и да го регулирам. Друго, което би ни помогнало, може да пюрираме, може да ги готвим на пара, може да направим сос от тях. Всичко, което сме решили, което искаме да си приготвим, е възможно да го приготвим сами, без да използваме готовите рецепти, които имаме в нашата къщичка или в нашото меню. Така че препоръчвам ви Thermomix. Вашата храна ще се приготвя бързо, здравословно и лесно. Ще бъдете здрави, слаби и красиви. Желаете ли да го получите? Пишете ми на лично.